Здравейте! Намираме се на снимките на първата за България колекция Butterfly. Тя се осъществява благодарение на модния бранд Jean, които създадоха специално за Fashion Days своя колекция. Концепцията на марката е да се занимава с много нетипични за България неща. В смисъл ние се опитваме да правим един, така да речем, на първия клас фешън. Много се радвам, че се получиха нещата с Fashion Days, защото всъщност това е шанс, движение, посока. Нещо, което пасва на нашата посока.